жените работят с намерение в света. Ние за сега нямаме обща работа, съвместна работа. Как тя трябва да бъде, още не сме стигнали нито до разбирането на това, нито до реализацията, затова не мога да говоря за това. Учим отделно те колко учат или не. Не знам как това, как да го организирам. Женското обучение, как да го привлечем и организираме по-добре, това е проблем. Всички са заети със семействата и така нататък. Но мисля, че стигаме до такъв момент, в който това ще бъде необходимо да бъде организирано. И в близко време, когато започнат тези промени в света, мисля, че ще ни помогне. Това ще ни помогне да организираме всичко. Има ли нещо, което трябва да променим в подхода ни, в отношението ни един към друг? Това е както с Хадера. Помниш ли какво започна да пита, как можем да организираме и така нататък? Казах, първо правим, а след това се организираме. Когато заедно започнем да разпространяваме, то и отношението ни между нас и жените също ще се формират по-добре и по-добре ще разберем какво да правим. Сега не мога да седя да фантазирам да правим така или иначе. Откъде да знам? Но от действията ти ще те познае. Всичко изхожда от действията. С помощта на действията изведнъж започваш да придобиваш разум, чувства и всичко необходимо. Тоест, ако преведем към ежедневната работа всичко, което се случва в групата, да бъдем заети със съвместна работа и съвместно разпространение и от тук ще разберем. Да кажем днес, Дуди казва, че имаме събрание. Обикновено при мен идват в 10:30 сутринта журналистите. Кои са журналистите? Дуди и още 5-6 жени. Това са нашите журналисти, кореспонденти. Заради един мъж говорят в мъжки род, казва с мъжки род. Може ли още един въпрос? Понякога виждам, сега говоря от страна на груповата динамика. Има пасивност от страна на жените, когато чуват какво говорите за природата. Виж, това е пасивно, докато чувства, че това се отнася към нея или не. Тя чувства, че думът изисква и да работи. И тогава ще видиш как тя ще започне да действа. Тоест не нещо, което тук тя трябва да го почувства отвътре. Да задействаш жената е много по-трудно, отколкото мъжа. И само изхождайки от това, че тя ще почувства, че от това зависи и нейното здраве, и здравето на семейството и на света. Последен въпрос. Защо понякога се чувства че ни е трудно да бъдем в правилни отношения на базисно ниво? В къщи мъжът и жената има различни ситуации. Понякога мъжът разбира как се случва това, понякога мъжът е далеч от това. Това зависи от възпитанието и зависи от групите кабалисти, зависи от това доколко се стараят да разберат, да свържат, да говорят за връзките между мъжете и жените. Голям проблем е да обясним индивидуално на всеки мъж и на всяка една жена правилната им роля между тях. Ни е трудно да разберем, да обясним,
и да бъдем в това проблеми. И постепенно това става все по-близко до разбиране.